На семействата им предстоят тежки месеци. Убежището им скоро ще се превърне в затвор. Чистилище, което мнозина няма да напуснат. Седмиците минават и пилето на калугериците научава, че копитата на зебрите не са единствената опасност. Смъртоносното нападение може да дойде и от въздуха. Родителите му го предупреждават да се крие от орела. Заплахата отминава и животът отново става спокоен. Сухият сезон продължава. Бреговете на Ботети са опасни, утъпкани и голи. Пейзажът се изпълва с прах. Месеците без дъжд са пресушили и изпекли котловините. Сега само създанията, приспособени за живот в пустинята, могат да оцелеят тук. Доминиращата женска в клана на сурикатите изживява тежка бременност. Храната се намира по-трудно, а сухият сезон става по-горещ. Няма спасение от слънцето. Зебрите са открили паша на километри от реката. За да се хранят възможно най-дълго, те се лишават от вода, достигайки до ръба на издръжливостта си. Пили са преди седмица. Отново се отправят към реката, робувайки на тежката рутина, с която се съобразяват от месеци. Семействата пият на големи глътки, но няма време за почивка. Утоляват жаждата си и поемат отново в търсене на паша. Бреговете са претъпкани от жадни семейства, които пият и продължават по пътя си. Изтощителният поход се отразява зле на бременните кобили. Много от тях са близо до термина си в края на 12-я месец. Скоро трябва да родят, но бреговете на Ботети не са място за новородени малки. Наближава мигът на равносметката за една кобила, носеща жребче, което не е от семейния водач. Над цяла Ботсвана се струпват буреносни облаци. След дълги напрегнати месеци, сухият сезон милостиво приключва. Това е моментът, който зебрите очакваха. Вече не се налага да пият вода от реката. Вместо това се отправят на изток, на пътешествието си обратно до котловини.